Президента наложи вето на закона за субсидиране на политическите партии. Ще използвате ли тази възможност да прокарате отново някои от вашите идеи? Подкрепяме ветото на президента. Мотивите в ветото съвпадат с аргументите, които ние изтъквахме часове наред в пленарна зала. ГЕРБ и ДПС заедно отвориха възможността партиите да се финансират от олигарси, от юридически и физически лица, без ограничения, дали извън България или в България, което прави партиите и политиката зависими от частни интереси. Естествено е, че този, който финансира, ще си поръчва и законите, и политиката, която да провеждат партиите, а не избирателите, които гласуват за нас. Така че напълно споделяме мотивите на президента и ще гласуваме за ветото. Само че към момента сметките показват, поне от изказването на другите ви колеги от другите партии, че ветото ще бъде преодоляно. Тогава вашата реакция каква може да бъде? Парламентарните способи, които имаме по време на дебата. Другите... Сезиране на Конституционния съд. Да, ще обмислиме всички възможности, защото наистина това широко отваряне врати на икономически и финансови интереси към политиката е вредно не само за партиите, за парламентаризма, изобщо за демокрацията в България.